Свободна зона, петък. Щом е петък, телевизия Европа. Щом е по това време на деня в петък, това означава Теодор Михайлов, Иво Беров, Хомо Рептили и всякакви други производни. Хомо Теодорус, Хомо Берус, Хомо Маркус и Хомо Коритарус. Четирима изрода, които просто се чудат. Нашият хумор, нашето извънземно, фантастично, това невероятно, това фантастично чувство за хумор, което демонстрираме, разплаквали ви, просто потискали ви, идали ви да се хвърлите от етажа, на който се намирате. Защото... Или да нагазите в ледени води, играйки съвременни танци, басана. И нагазвате в ледени води, където изведнъж срещу вас плува Корнелия Нинова, която играе на същото хоро, защото трябва да се докосне до кръста, да си направи пиар и да хване някаква настинка, защото ако беше хванала настинка, сега щеше да се лекува, нямаше да държи речи в парламента и нямаше да прави антиправителствени изказвания, като един фрагмент, който ни пуснаха в момента, в който и без друго говорехме срещу ГЕРБ, тъй като докато върват новините, тук се говори срещу правителството, всеки петък обаче е това, през другите дни е невъзможно. И изведнъж се включва Корнелия Нинова и ми казва това некомпетентно правителство на Бойко Борисов. Удариха дъното. Лошото е, че и тук стигнаха на дъното Хомо Теодорус, Хомо Берус, Хомо Маркус. Естествено, че стигна на дъното, щом ще се кандидатира за премиер или за президент. Ние разбира за президент, ще кандидатира, ние го подкрепяме. В тази връзка предлагам една реч на президента на Зулумбия. Тя е страната Зулумбия, казва се Шака Зулу, не знам дали сте чували, към Зулумбарския... Защо Зулумбия, не беше ли Зулумбария? Зулумбария? По-рано беше Зулумбария, после тя се освободи от англичаните и стана Зулумбия. Зулумбия. Ето речта. Големи Зулуми в Зулумбия. Поради огромния интерес и фундаментално историческото му значение, предаваме новогодишното обръщение на президента на Зулумбия, Шака Зулу, към неговите съплеменници и съплеменнички. В момента той се подготвя за изказването, пиарите му слагат пудри и му подготвят речта. Ето че вече е готов, нека чуем словото му. Debemos vengar su muerte. Borrar a los duendes de la tierra. Скъпи мои съплеменнички и съплеменници, драги зулумбари и зулумбарки, негри, чернокожи и всякакви други подобни. Много искам да ви пожелая честита нова година, но нямам желание. Защото какво и беше хубавото на миналата година? Най-хубавото на миналата година беше, че най-накрая свърши. Това беше една безсмислена, безплодна, безполезна и тъпа година. Тя беше по-гадна от миналата 2017 година и само новата 2019 година се очаква да бъде по-гадна от нея. Защото и през новата 2019 година ще си останем също толкова голи, боси, гладни, бедни, корумпирани, тъпи, нещастни и чернокожи, като през миналата година. Бедите пак ще се нахвърлят върху нас, като мухи цеце по задника на зебра, като термити върху изпусната баничка и като петнисти хиени по антилопа дно. Ако това може да ви послужи за утеха, знайте, че бледоликите, червенокожите и жълтурите, които са в основата на нашите злощастия, ги очаква същото. Единственото добро, което мога да ви обещая, е, че всички ще умрем. Ако не тая година, по-другата, ако не другата, то по-другата. Искам да ви споделя още някои важни неща, но нямам желание. Мога да ви кажа и нещо хубаво,
но не иска. И все пак, честита нова година, аре от мене на мина. Но фуе брухерия. Ето така се държат речи. И каза важни неща, дори малко по-реалистични, отколкото на... Разбира се, човекът е прав. То не беше отразява ли... въжделенията на народа, отразява народните мисли, народните настроения. Ето това се иска от един премиер и един президент. Ма то тук беше същото бе в... Къде е тук? Зулубастрия. Така ли бе се внесла? Президента на Зулубастрия не говори ли по същия начин? Еми, който го е гледал да каже? Ти не си ли го гледал? Малко по-завуалирано. Не го ли гледахте? Аз го гледах. Ами направо си даде една перспектива, просто даже ни стана мъчно. Всички ще умрем, бе, няма проблем. Как е обратната перспектива? Обратното на перспектива. Да. То е пак перспектива, но в обратна посока. Ага, обратна, да, перспектива. Обратна перспектива. Не е ли така? Добре. Сетих се една перспектива в обратна посока, не наведена мисълта. Казва се кафе от жълъди. А, стига, ти ни удари в земята. Ага. Продължение на една... минавам към съвсем друга тема, то защото ти обяви... Това философия е кафе от жълъди. Не, кафе от жълъди се пиеше в края на 1996 година, защото тогава по магазините изчезна кафето, изчезнаха цигарите, изчезна всичко и почти добре, всичко. А какво се пушеше? Пушеше се ударник и... Това беше, имаше една друга такава вид цигари, понеже като нямаше цигари, те извадиха... Ударник не е имало 94-та година. 96-та година извадиха от складовете и там, където беше... Стари цигари от едно време. Точно така, точно така. Понеже 2-3 дена нямаше цигари, от магазините тогава изчезна всичко и се образува една опашка, да кажем, поне от 20 метра. Хора, които чакаха там, където беше... При НДК-то имаше едно прочуто кафе, забрах как се казва, може би Витошко Лале, там продаваха тези цигари и опашка от 20 души чакаше да си купи ударник. Нямаше цигарите, изчезнах. Търговците... всъщност какво значи ударник? Човек, който удря. Вас удряха ли ви на 10 срещу 11 януари преди 22 години? Отрепаха ли ви от бой? Мен лично ме обгазяваха заедно с президента, тогавашния президент, който беше пред мен. Той отиде там пред Народното събрание. Те и него се го обгазявали тогава. Точно така. И аз исках да напиша, тогава работех в един вестник, казваше се Демокрация, исках да напиша... Какво беше това, бе? Репортаж. Демокрация, какъв беше? На Волен Сидоров вестник. Не е бил никога на Волен Сидоров. Волен Сидоров не е ли бил на Демокрация? Вярно, ма той беше преди това. Значи, когато бях точно така, бях прав си. Той беше Волен Сидоров вестник. Не, него вестникът, защото той беше само известно време. Не е малко? Ми не е малко, той беше... Стига. Достатъчно време. Да, преди това имаше и други, са това и други... Аз тогава разбрах какво означава цензура. Няма по-жестока цензура от демократичната. Да. Това е. Не, има и по-жестока цензура. И какво ме гледаш? Коя е по-жестоката цензура? Рептил. И какво да дам? Какво рептил? Ние нали се представихме вече? Защо се представим? Че има нужда да се представим. Обясни сега за демокрация. И какво тогава? Исках да напиша репортаж. Обгазиха президента. Така да го озаглавя. Ама не знаеше как се пишеше. Не, дали не, са... не. Реши се, че това е обидно за президента Петър Стоянов и най-хубаво да има такъв репортаж. А щеше да... Защото аз вече си представях как ще бъде. Кой го реши това, бе? Вижте, бе, хора, бе. Тъпотата винаги е била оставена трибут, заложен още в студентски град, където не могат да направят разлика между Homo erectus и Homo sapiens. И Homo faber. Как мога да кажеш, че такова заглавие е обидно за президента? Кажи ми, защо да е обидно?
Защото президент? Един президент не мога да бъде обгазен. Как не мога да бъде обгазен един президент? Той е обидно за режима, който го обгазява. Той мога да е президент. Кой го измисли? Кой беше главен редактор тогава? Вижте, това няма значение. Как няма? Но, виж как прикрива източници. Не, човека може да е починал, може да е бил добър човек. Това няма никакво значение. Въпросът е, че... Какво е казал автора на дъното? От човека всичко трябва да бъде прекрасно. Главният редактор... Значи не го е казал автора на дъното. Тук е вече... Това е една легенда, че го е казал Максим Горки, всъщност го е казал Чехов. Няма значение. Чехов е казал друго. И той много неща е казал. И Лао Цзе е казал много, много неща, и Конфуций е казал много неща, и ние много неща. И Бойко Борисов също е казал. И да. А Бойко Борисов казвал ли е напоследък много неща? Защото дайте да поговорим за това какво казвал Бойко Борисов. Стига тия простоти, Чехов, Лао Цзе, Горки. Прав си. Добре, говорете за Бойко Борисов. Добре, ти говори. Аз говоря по време на новините за Бойко Борисов. Бойко Борисов обикновено изчаква всички да се изпокарат, да се изпонаплюят, след което той се появява облечен целия в бял и разрешава всички проблеми. Дигат. Ето, точно това е. Това е дигат телефона. Това е неговата стратегия. И всички си казват... А той още не се е обаждал тук, нали? Си изпокарахме. Може би няма телефона. Защото още не е осъзнал какво влияние имаме върху общественото мнение и как може да намалим и вдигнем процентите на... Ма вие го намалихте, бе, вижте, аз чета и съм смаян, викам такава мощ да го докарате до критичните 1.1. Ми това си е... Аз го правя, лично аз се намалявам тия проценти с благородната цел да се осъзнае, защото те да се и леко той започне да се поизчерпва като влияние, като харизма, като внушение на хората. Значи той лично и може би и неговите хора трябва да измислят някакви допълнителни нови похвати. Защото той е похват, нали, аз ви давам магистрали, аз ви правя магистрали, аз ви правя мостове, вече се поизтърка, вече на всички им писано от магистралите, трябва да каже ново нещо, което той дава на народа и прави за него. И какво може да бъде то? Аз ви давам икономически растеж, може би. Прекрасно! Прекрасно, нали прекрасно? Е прекрасно. Давам ви... Всичко. Всичко. Бъдеще. Давам ви икономически растеж, бъдеще. И това, което може той да направи, за да си вдигне, защото аз давам малко съм гузен, спадна... Растеж. Не, нещо по-хитро. Понеже му спаднаха процентите, той може да изземе от социалистите и от патриотите някакви похвати, хитрости и лафове от рода на аз ще защитавам националното достоинство и националните интереси. Ама това не може да каже, не съм не съгласен. Защо? Не може да каже, ще защитавам, защото той го защитава, да, в момента. Да, ето, съгласен. Добре. И че трябва да говори, аз защитавам. И сетих се един похват. Примерно, може да каже, аз вчера говорих на Макрон и към бълстави тези шофьори там да спят. Ма където... той наистина му говори на Макрон. Сериозно? Сега ще му се вдигнат процентите. Ето. Виж как съм се сетил, какво трябва да направя. Ма той му говори до 3 часа през нощта и не само на Макрон, и на Меркел им Ма говори. Ма ние всички парлево франце. Да. И всички ние парлево франце. И си викаме браво, каза им го. Ние сме франкофони още от началото на 90-те години. А ония Макрон, аз това не мога да го разбера. Ти му говориш за конкурентно способност, а ония им вика капете се, та капете се. И то не в неделя. И то не в неделя. Е, какво е? А поне два пъти седмично. Не. Това показва, че не е истина. Виж как изведнъж в България как наху една либерална вълна. Покрай консервативната вълна, която ни заля и продължава да ни залива. Изведнъж една либерална вълничка. Чакай бе, нали вълната, либералната, сега консервативната е отмества. Точно така. И покрай консервативната вълна тръгва една либерална вълничка. Всеки шофьор да прави каквото иска. Свобода. Ако иска да спи, ако иска да не спи, ако иска да спи в хотел, ако иска в хабин. Ама нали знаеш какво прави шофьора, когато не спи? не знам, псува ли? Не, просто не се къпе. Защото е в кабината. Нали така, правили си, логично.
Има логика. Има много логика в това, разбира се, ние тук правим анализи. И защо трябва да се къпа един шофьор? Ето аз говоря за либералната вълна. Не задължително. Марко, скъпиш ли се? Какво ми правиш тук изографисва разни неща? Четвъртата причина ми нарисува. Четвъртата причина е една от 8-те причини, поради която гост, поканен за сутрешно предаване, може да не се появи. Mm-hmm. Да. Няма да... Имало е случай в историята, когато гост, поканен на телевизионно студио, през цялото време мълчи. Но зависи какво мълчи и как мълчи. Да. Значи ти така мълчиш, ти като че ли... Изразително мълчиш. Да. Ти си просто човека, който с мълчанието изговаря всъщност и полутоновете, полусенките, светлосенките и изобщо сенките. Защото ние говорим, нищо не се разбира. Нищо, а той мълчи и извън всичко става ясно. Отново приказки файда няма. Ето, така се прави. Тук да го оставим да говори Иво Беров, просто хората ще заспат. Заспи, ще има заспи. И като замълчи Теодор, всички се събуждат стреснати и обезпокоени. Да. Защо мълчи Теодор? Какво стана? Никой не ми шуми. Няма значение как мълчи един гост. Важното е, когато казва името на Бойко Борисов, да бъде усмихнат, ведър и да излъчва положителни емоции. После така е Бойко Борисов. Ето така, може ли пак? Бойко Борисов. Значи имаше една песен Бойко Борисов. Бойко Борисов. Много хубаво. Аз знаеш ли, че имам песен за Бойко Борисов в YouTube? Само, че не съм... Моля ти се... Да се опита човек да ти извади песен от Ютуба и ще предизвикаме революция. Да, защото те са гарнирани с такива еротични кадри, че някой, просто... Да, някой са за късно след полунощ, но за Бойко е по всяко време. Е, представете си Иво Беров в еротичен образ. Не. Никак. А? Ти за да си представиш нещо, ти трябва си умна и красива жена. Мен ме харесват само жени, които са едновременно и умни и красиви. Защото има жени, които са красиви, те не ме харесват. Защо? Защото не са умни. Това е. Аз съм говорил с госпожа Мозер, нали? Тя много те харесва. И Мадлен Олбрайт много те харесва. Тя искала да скрие връзките ви. Защото аз не съм говорил. Ти си го. Е, един вид. Сетих се, ама дали е удобно да го кажа? Ами, те за Костов и без това. Един вид за Костов и госпожа Мозер, знаете ли? Не, но сигурно ще трябва да прекъснем по-рано предаването. Почвай! Не съм уверен, че ще... Добре, ти си толкова стеснителен, Биво. Не знам дали е подходящо да го кажа. Не, деве типа си един притеснителни. Кажи един вид с най-после. Не, нека Теодор... Кажа ли аз си Желев и Велислава Дърва? Айде. Ето, питали Радио Ереван, верно ли е, че Желю Желев е любовник с Велислава Дърва? И Радио Ереван казал, не, но така му се пада. Да се отпусне и аз да кажа за Костов. Костов казал на госпожа Мазер, качете се, ако обичате, на масата. Тя си качва, съблечете си сакото, свалете си полата, Костов ще гледа и вика, абе, какво му намират на този стриптиз, не мога да разбера. Да, добре, хубаво, престраши се, каза един прекрасен политически вид, да. А ти каза антикомунистически. Зависи от къде се гледа. От гледната точка зависи. Желю Желев и Велислава Дърева са герои на прехода в България. Преход, който изведе такива урунгили като нас на сцената, да говорим, да си чешем езиците, а хората да се възмущават и да искат прехода да почва от начало. Айде, обяснете ми как става тая работа. Объркана работа. Може ли да почнем от начало? Може, ще ви кажа защо. Защото рибите, които обикалят в аквариума, правят една обиколка, но те помнят само 6 секунди. Обиколката трае 7 секунди. Като направят една обиколка, те забравят, че са я направили, и почват втора. И непрекъснато обикалят. Също и за България. Тях, това е ново. Чакай, това е откритие.
Това е откритие. Кой го е направил това откритие? Аристарх? Не, не, това е Института за научна биология към БАН. Съветски учени. Тига бе. Да, в Камчатка е разполага. Група съветски учени. Въпросът е, че... Чакай, сигурен ли си, че помна 6 секунди? Абсолютно, той е с секундомер е доказано. Въпросът е, че в България става... Истина ли? Въпросът е, че в България... Слушай добре, сега, поне 2 секунди не могат ли да говорят по тия риби тъпи? Слушай се, остави тия риби. Въпросът е, че в България става същото. Хората забравиха как нямаше кафе, нямаше хляб, как им изчезнаха за 2-3 дни им изчезнаха спестяванията за банките, просто защото Жан Виденов беше забранил на държавните предприятия да плащат задължението си на банките. А те трябваше да плащат задължението си на банките, защото всички работеха на загуба. И всичко това хората, като го забравят... Като рибите. Като рибите, забравиха го, ще го преживеят отново. Така. Да, Теодор още. Михайлов, Иво Беров. Маркус. Хомо Теодорос, Хомо Берос, Хомо Маркус. Сега, понеже и аз забравям, помнаш ли казах нещо много красиво, много описателно, много възторжено, изключително съкровенно за сървъра, но не мога да го възпроизведа, поради което това, което съм казал за сървъра, сега се отнася за Боряна. Боряна, приеми тази емоция, която аз погрешно поради старост и обърканост адресирах към сървъра, като адресирана към теб. И представи едни супер новини, в които действащо лице да бъдат Иво Беров, Теодор Михайлов и Корнелия Нинова. Разбира се.